Там откъдето го ставим в Пловдив. Изстрел, който попада в стената. След това нов опит на Кешеру. Първоначалния удар бе на Марселино. Много разочароващо изпълнение от бразилеца. А след това румънския нападател на Лудогорец прати топката далеч над вратата на Винисиус Баридиера. Този път Петрус Бумал не е извършил нарушение. Топката обаче стигна до Вандерсон. Задържа бразилеца, комбинира с Кафу, той с глава. И след това Петрус Бумал стигна първи до топката. Не позволи на Марселино да играе с нея. Чудесно първоначално докосване от Вандерсон. И сега изобили от пространство. Първо пред Марселино, сега Кафу един на един срещу Антон Недялков, преодолява го и центрира. Много зад топката остана Клаудио Кешеру, а пред нея бе Марселино. Прекрасна скоростна атака на Лудогорец. Завършното подаване обаче бе това, което липсваше. След като много добре Кафу се справи към Минев. Хубаво подаване на Препелица. След това опит като че ли дори за изстрел от тази позиция на Йордан Минев. Начинът, по който десният му крат контактува с топката, предполагаше, че той няма намерение да центрира. Топката да стигне до капитана Страхил Попов надясно. Задържа той. Прекрасно подаване. О, тук няма засада. Това е страхотна възможност за Литек. Какъв пропуск след това. И Петрус Бумал прати топката над вратата, когато Милан Борян бе напуснал гол линията. Сега Кристиан Малинов ми се струва, че трябваше да я изстреля, още когато имаше възможност, вместо да се опитва да комбинира. Надясно където е Данил Асприля. Справи се с Натанаел Асприля и центрира в наказателното поле. Възможност 1 на 0 за Литекс. Арсенио бележи в втори последователен двубой за Ловчан Ли. След като го направи срещу Ботев, всъщност два гола за Арсенио в последните три кръга. Не вкара единствено на Черно море. Това, което обаче е по-важното, е, че Литекс повежда в Разград срещу Лудогорец. Не си взеха бележка домакините от това, което им се случи само преди няколко минутки. Отново оставиха изобили от празно пространство зад гърба на защитата си. Ето тук. И напълно необезпокояван Арсенио реализира. Това бе като че ли ключовия момент, начинът по който Данил Асприля се измъкна. След това Минев влезе навътре, за да опита да парира Бьорн Йонсен. Там обаче в неговата зона остана абсолютно непокрит Арсенио, който отбеляза третото си попадение през този сезон в А-група. Не избра най-вярното продължение. Още една грешка, този път на Козми Моци. И след това много агресивно влизане в краката на Арсенио. Той е оставен без последствия от Таско Таско. Минев. Петрус Бумал лежи на тревата. Играта обаче продължава. Изстрел на Клаудио Кешеру. Никакви проблеми за Винисиус. Опасно изглеждаше това, което Козми Моци направи. Но ми се струва, че по-сериозното влизане бе преди това, начинът по който той се стовари с бутоните си върху краката на Петрус Бумал. Сега румънецът се извинява на полузащитника на Литекс. В Разград се грижи Едуард Таранусян. Кафу! Възможност за изравнително попадение и то е факт! Джонатан Кафу много бързо успя да възстанови равенството, след като гостите бяха повели в резултата. Тук пък огромна част от тежката работа свърши Марселино, който бе човекът, който изостри тази атака на Лудогорец. Намери непокрития Кафу и с изчислен до перфектност изстрел бразилеца се разписа. Прекрасен рейд на Марселино и след това чудесен завършващ удар. Топката се отби от дясната града зад Винисиус. Нямаше какво да стори тук бразилския страж. За миг
Антон Недялков изпусна Кафу, просто защото трябваше да направи и крачка и две напред, за да скъси дистанцията до Марселиньо. Използва плеймейкъра на Лудогорец тъкмо този момент. Комбинира с Кафу. Антон Недялков вече бе изостанал. И отново имаме равенство в Разград. Изключително бърз отговор от Лудогорец. Центриране в наказателното поле, претенции за нарушение срещу Клаудио Кешеро. Сблъсък между централния нападател на Лудогорец и Рафаел Перес. Няма обаче съдийски сигнал. Гледаме ситуацията още веднъж. Със сигурност имаше контакт между двамата. Продължавам да не съм максимално убеден нито дали имаше, нито дали нямаше дуспа. Никак успехите са залитък, много, много грубо влизане. И това е директен червен картон за капитана на Литекса Страхил Попов още в първите минутки, на, дори в дебютните секунди на второто полувреме. Страхил Попов е изгонен. Изглеждаше доста грубо това, което той направи с бутоните напред. Право в глезена на Андрей Препелица. Не съм сигурен дали Препелица ще може да продължи тази среща. Но тук решението на Таско Тасков има своето напълно логично обяснение. Много, много закъснял бе Страхил Попов. Нямаше как да играе с топката. Дигна бутоните си високо. И това, за което говорихме, че много трудно тази среща ще се размина от червени картони, от изостряне на обстановката. Плътни десния фланг на отбраната на Литекс. Центриране в наказателното поле, Екстров с глава на Кешеро. Винишуса Баривиера обаче е много добре позициониран. От трудна позиция стрелям Бьорн Йосен, който успя да я продължи с глава. Сблъсък между Козмин Моци и Хенри Рохас като чели. Няма обаче съдийски сигнал за непозволено действие на Козмин Моци срещу Хенри Рохас. Марселиньо надясно за Кафу. По подобен начин стана първото попадение. Кафу стреля. Този път след рикошет топката излиза в ъгъл удар в полза на Лудогорец. Начинът, по който Марселиньо обаче се освобождава от хората, които трябва да се грижат за него, и след това намира в празно пространство. Джонатан Кафу изглежда доста, доста притеснителен. Най-вероятно сега ще бъде извършена промяната. Човекът, който ще напусне терена за Литекс, ще бъде Бьорн Марс Йонсен. Най-опасният нападател срещу Лудогорец до момента. Четвърто по време. Прекрасно включване на Минев. Центриране в наказателното поле. Тук пред гол линията. Рафаел Перес успя да изчисти. Това е Иван Горанов, който загуби топката. След това няма отново нарушение. Козмин Моци. Сега обаче тъкмо появилия се Върджил Мисиджан. Влиза в наказателното поле. Тук със сигурност няма дуспа. Успя да играе Иван Горанов с топката. Решението на главния съдия тук е удар от вратата. Това трябваше да бъде ъгъл удар обаче. Ето мигъл, в който Иван Горанов докосна топката. Много чиста игра. Преди малко появилия се защитник на Литекс. Сблъсък между двете резерви за играта. Играчи на матча. Точно когато Върджил Мисиджан нахлува в наказателното поле, имате възможност да гласувате в сайта GongBG за футболиста, който ви е направил най-добро впечатление в тази среща. Ще в първия кръг от този съперник, нанесено му. Мисиджан. Прекрасно спасяване на Винисиус. Пак подаването към Върджил Мисиджан бе на Марселиньо. Единствената загуба за Лудогорец до тук пък дойде в Ловеч. Козмин Моци не успява да го спре. Данил Асприля. Задържа Данил Асприля. И продължава да владее.
по подобен начин той преодолява на практика цялата защита, плюс по-голямата част от халфовата линия на Лудогорец в първата среща между тези съперници през сезона, за да се разпише. Сега обаче, в крайна сметка, ударът му не бе точен. Препелица. Върджил Мисиджан. Задържава Върджил Мисиджан и стреля. Най-вече и заради това забавяне от преди съвсем малко страхотен изстрел на Андрей Препелица. Той ще се превърне в големия герой за Лудогорец след много доброто му представяне в срещата до тук. Ако го бе увенчал и с късно драматично победно попадение за Лудогорец в наказателното поле. Ето го подаването на Натанаел. Рафаел Перес скочи най-високо от всички. Това е Данила Сприля. Изобили от пространство наляво, където е Иван Горанов. Шанс за Иван Горанов. Изстрел и спасяване на Милан Борян. Тук и так можеше да спечели тази среща. Прекрасни последни минути на двубоя. Сега обратно белите на Лудогорец. Литекс обаче не успя да се възползва. Няма нарушение тук. Играта продължава. И още една контратака на Литекс. Пас към Данила Сприля. Има засада. Няма игра с ръка тук на Петров Бумал. Натанаел центрира. Козмин Моци вече на върха на атаката на Лудогорец.